Така е, абсолютно. Аз нещо друго ми изникна като въпрос, още от преди малко. Каза, че ние хората сме създадени с божествено естество. Да. Тук си говорихме и за лице и така нататък. Въпросът ми е следния, понеже нали, много хора съм получавал този въпрос, добре е Бог, нали, защото нали, в началото на Библията, това са го чували всяки хора, независимо дали вярват или не, че нали, хората сме създадени по божествен образ. Да. Веднага ми изкача в главата образ от различни анимации, които съм попадал, като Family Guy и така нататък. Различни анимации, където примерно Бог е изобразен като един старец с... той не е само в анимации, в българската литература и в фолклора Бог е нали, дядо Бог нали, с брадата, нали, с... да, наистина, това ли означава? Да, това ли означава? Да. Задължително е тоягата, защото тоягата, нали, каза, дядо Господ, като ни накаже, ще ни би с тоягата. Да, нали? точно. Така че задължително е.